Имаш идея, но тя не блести. Еманул е тук да я изгради. Всяка дума ще е като звезди. Привлекателна ще стане тя, нали? Ела при нас, рекламирай се смело. Всеки поглед ще хване умело. Екипът ни ще направи магии. Твоята реклама да гори в мечти. Искаш стил и малко чар, ще ти дадем всичко на дар. С думи играем като артисти, създаваме свят, светове живописни. Без значение идея е ли въпрос, ние сме тук за целия процес. С творчески ум и работа здрава ще сбъднем реклама, в сън да остава. Без значение идея